Градът отразява нашите желания, умението ни да създаваме красота, да впишем себе си и домовете си в обща хармонична среда. Среда от хора, представляващи многообразие от етноси, интереси, нагласи и възможности. Различни, но живеещи в единомислие по отношение на желанието си вярвал да е чист, зелен, подреден и сигурен дом и пристан за всички нас. Нашите предшественици са живели и работили така, че вярвал да го има. Днес е нашият ред да градим и опазваме вече съграденото. Вярвал е нашето богатство, а ние, хората, неговото. Докато сме трудолюбиви, разумни, отговорни, толерантни, Тервел ще бъде хубавото китно доброжанско градче, което винаги помним и ще помним и обичаме. Благодаря на всички, които обичат нашия Тервел и с труда и мислите си допринасят за неговото добруване. Покланям се пред паметта на всички, които вече не са сред живите, но с делата си са оставили своята следа в историята на града ни. Вярвам, че чрез съвместните усилия на общината, Общинския съвет, бизнеса и гражданите, Тервел ще продължи да бъде мястото, в което ни харесва да живеем и в което ще се завръщат децата ни, за да намерят своето малко кътче уют, изпитали на плещите си анонимността на милионните градове. Честит празник, уважаеми съграждани!